Какво става, хора? Тук при мен е Марто и днес ще снимаме на CS. В един... И още си Фюри! Да, са. Днес ще снимаме в ABP сервер и той ще снима също. Отдавна не е снимал. Жалко. И като гледам, той е въпросителен, не мога му отлепа кръвта. Не знам защо. Гледате бил му кръв, той пак си е жив съм. Знам ще да го убия. Марто, ти снимаш ли? Почна ли? Не. Що не почваш? Не съм седнал. Той малко съм наточен. Аз съм забрил въобще как да игра тази. Жалко. Ти! Ого! Мартин Гарбар.com. Погледната го какво е, само чекали. Виждате ли го? Его е. Само чекали. Их убит стоит, не надеемся. Не! Да! О, значи си играме на Ди... ти малък. Малък. Не! Не цели с Дигъл. Чакал. Така ли си играме на Дигъл ли ела тук бе? Да. Еса. Това ще е първият епизод на Counter-Strike. Мисля, че днес прекалих за клиповете. Аз след 6 не може да на тренировки. Окей. Аз днес прекалих с клиповете, качих 3 клипа. Но пак ми е забавно да снимам. Що не са път? И след малко мисля да спирам този клип. Ако разбера как се правят лайв стримове, мисля да почна да правя. Окей, също малко. И да не бъде готино кога правя лайв стримовете. Ще играя на доста игри. Аз ще участвам с него. Кой ти казва? Не! Само аз решвам само, че то нова. Мога само чакали. Това е тайната на нуба. Видях ти оръжието. Престани я чакали за нуб. О, не, Марто тук има лака. Няма да ме видиш. Не с ромските и... мраза те като чакалиш. Благодаря ти, Денис Белята. Хора, мисля, стига толкова днес клипове. 3 клипа, доста добре. За начало вече имам 2 абоната и се радвам. И имам това чувство, че след време този акаунт може да стане нещо. И да, хора, goodbye!
Ще се видим на другия клип.